Запушен нос? Не всички спрей форми действат еднакво. Олинт Хидра е ефективен, без консерванти. Не само отпушва носа и синусите за 2 минути, но и хидратира, като осигурява 10 часа облегчение. Изберете Олинт Хидра. Отпушва бързо запушения нос. Лекарствен продукт без лекарско предписание за възрастни деца над 6 години. Съдържа ксилометазолинов хидрохлорид. Преди употреба прочетете листовката.